Здравейте! Благодаря за проявения интерес към нашата фирма. Казвам се Пенка Димитрова и съм заместник управител на фирма Hyper България. Ние сме птицеферма за индустриално производство на яйца. Имаме капацитет от 210 000 кокошки носачки и 160 000 подрастване. Работим при един ясно организиран технологичен процес и строг контрол на хигиената в нашата фирма. Имаме разработена HACCP система и водата е от едно огромно значение за нашето производство, за качеството на крайният ни продукт. Тъй като фирмата не е свързана с водопреносната мрежа, ние сме със собствен водоизточник, за нас качеството на водата е много важно. И искахме да имаме по-добър контрол върху това качество. Много е важен микробиологичния контрол. Също така трябва да предприемем всички мерки да предотвратим заболявания на птиците. Затова и натрупването на варовик по системата също е много важно нещо, което понякога пречи на самия технологичен процес и на работата. Фирма TechnoInox ни предложи много интересно решение и иновативно решение на това, което ние търсим. Също така добри отзиви имаше за тях и те оказаха много професионална консултация. Заедно с специалистите на TechnoInox обсъдихме какво търсим ние, какви са количествата вода, които използваме, какво целим. Те ни предложиха този модел, който сме закупили и съвместно с тях извършихме избора, го направихме заедно. Сключихме договор, системата беше доставена според сроковете, които бяха написани в договора. Изпълниха всички условия, дойдоха, монтираха, всичко протече много бързо и лесно с тях. Тъй като системата е монтирана много скоро и работи само няколко месеца, все още не сме натрупали необходимата информация, за да можем да направим някакви по-генерални изводи. Но мога да кажа, че самата система е много лесна за поддръжка. Специалистите на TechnoInox дойдоха, обучиха наш представител. Лесно работим с системата. Важно е, че консумативите, които използвахме до момента, вече не е нужно да ги използваме. Системата е съвсем различна от досега използваната и е много по-икономична от към консумативи. И мога да кажа, че забелязваме, че няма такова натрупване на варовик. Но мисля, че ще са нужни повече месеци, повече време ще е нужно, за да можем да кажем нещо по-конкретно. Така че заповядайте след време отново да получите нашето мнение за системата. Инвестицията я направихме с финансиране по програма за възстановяване на селските райони в подмярка 4.1 инвестиции в земеделските стопанства. Много лесно и бързо получихме необходимите документи от фирма TechnoInox. Бяхме одобрени и така вече имаме нова система.